Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Няма как и да не благодарим на партньорите към това видео, а именно WinBet. Като благодарение на тях може да се възползвате от моят промокод HEX, който при първоначален депозит ви дава бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Той важи само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега нека видим на какво ще попаднем днес. Къде е? Кое къде е? Химикалката! Каква химикалка? Оле-ле! Къде е гриската ми химикалка? Ао, нямам представа. Е, помогни ми да я намеря. Бичи я изхвърлил сигурно. Няма да я намерят. Ето е няколко часа по-късно. А, това на земята не беше ли химикалка? Главата ти. Да, и аз това забелязах. Защо? Да. Ето я. Браво. На мен, понеже от доста време не ми се налага да ползвам толкова често химикалки. И момента, в който трябва да подпиша нещо или да напиша нещо, съм като... Защо няма химикалка в целият апартамент? Къде са тия химикалки? А преди това, когато почиствам, излизат от всеки един възможен шкаф. Какво става? Излизаш с хиперактивния пичага. Всичко наред ли? При тебе, какво става? Не го смърта на едно място. Хъм! Може малко да се поразходим, че? Ние стоиме се. Окей. Окей. Уважавам го. Уважавам ти избора. Аз съм така, защото днеска бях на залата. Голям бой! Тран! Тран! Какво бой, бе? Готова ли си? А, чакайте, най-вероятно бокс или нещо такова. Мен даже искаха да ме правят треньора, ама аз казах не. Че като ми кажат зала, да се срещам за фитнеса. Ама... Внимавай. Да се пазя. Да, аз даже мога да те науча. Ама не ги ползвай срещу никого. Ехе, добре. Добре. Е? Това е брутално просто. Става. Първи удар ми прозвуча като пропуск. Прибирам се в Гърция и нека да видим колко ще изхарча за един ден тук на плажа. Място, което сме избрали е Diamond Beach Club Moon. What? Не знам дали сте гледали влогът ми от морето миналата година, но ние бяхме точно в този курорт и най-често идвахме точно на този плаж, защото сега ще останете шокирани. Само гледайте. Дания, мисля, че се казва и изглежда по този начин. На гръцки звучи муданя. Тук е доста луксозно, точно като за нас. Идеално беше за 4 девойки. Постелихме се кръпите и легнахме и нападнахме менюто. Нека ви покажа. Започваме с Фредо Капучино. Ето го него, носят го с вода. Цената е... Да, водите са безплатни. 4 евро. Другите цени от менюто в Diamond Beach Club. Ето ги. Долу горе между 3, 4, 5 евро. Кока-колата е 4 евро. Най-скъпото стига до 5. Еспресо е 3 евро. Клуб сандвиче 7 евро. Долу горе така изглежда. И няма в тупница да цените са по-високи на тия неща. А да не коментирам и колко е вкусно, даро покажат яденето. Много на ниво, но става и доста по-интересно, като ви покажа храната, която хапнахме. Бяхме 4 момичета и си разделихме всичкото това ядене и излезе без пари, като ви казвам. Тази тортила беше 8 евро, големия сач с двете пилешки меса, където виждате, беше 9 евро. А дали беше вкусно, няма нужда да ви казвам, беше много вкусно. Заслужаваше се и се върнахме на следващия ден пак. Това е касвата бележка, всичко, което платихме беше 60 евро за целия ден. 4 човека, а бе 10 от 10 за това заведение. Благодаря 15 евро на човек за цял ден. И сега вече може да си отговорите защо предпочитам да ходя в Гърция. И още повече, че водата е просто прекрасна и е много по-топло. А и другото пък, което на мен лично ми е много близо, защото живея на около час от границата и още 2 часа до там и направо топ. Поста, а? Minecraft Villager Style, what? Поста, а? Какво става? А той даже говори като такъв! What? Поста. Какво се случва тук, бе? На 20 км от Бургас, Фенодере, Ебем се ти и аз.
аз свалях ти звездите от небето и гледах да го мушна от тупето. Боже Господи! Блажен зад ресторанта скучен, да свириш на кавал, аз те учех. На 20 какво е това? What? Защо чак сега го чувам? По принцип знам много такива просташки песни. Ама това не го бях чувал никога. Я чай да си го запазя и да видим коментарите. Истински класик. Дедо небе, брат! Би тръгнал с момиче, ако е с надорвено тегло. Стига, бе, това... Моля! Бих излезнал на среща с дебело момиче. Грекота вика. Въпрос за 100 000 лева. Добър въпрос. Дебело не. Какво не ти хареса в тях? Ми тялото харесвам си по... Това че ми сроча леглото, е. Просто има по-нещо. Пиче, директен ще ми сроши леглото. По принцип не гледам къщата на инфлуенсърите, но един TikTok ми излезе на едно момиче, което точно струши легло. Мисля, че пича точно там се оплашил. Аз значи ти изглеждам нездрава, така ли да разбирам? Ти като дебела ли се възприемаш? Ти като слаба ли ме възприемаш? Ти си висок. Не смяташ ли, че си отиваш с мен? Не. Ето погледни ни. Еми не. Парал си по тънки и финни. Какво предлагам, Фатърс? Ти какво предлагаш? Стегнат боксьор. Пиач! За мен е важно на момиче да тренира. Абе, това не е най-важното, но като цяло, когато си намериш правилния човек, повярвай ми, това няма да те интересува. А и като цяло питаха доста млади младежи, така че не се и очудвам от отговорите им. Приятели, в едночето. Купих си Порше. Апарат иде, ама пак става. Нали? Гей. Айде на голфо! Не е кола, ама върши работа. Айде! Той стия толкова много добавки по този голф. Може би само купето и джантите са останали оригинални. Здрасти, баща ми, имам два въпроса към теб. Кажи ми на. Ами първият е, ще ми дадеш на 20 лева. Разбира се. И вторият е, защо не? Айде, не ми се прави на интересна, ами кажи какъв е този бушон под окото ти. Веднага. Бих се. Едни момчета искаха да ми вземат чантата. Пак боксьори! Къде? Какви ще е момчета? Веднага ме звени при тях. Можеш да ги познаеш, като ги видиш сега? Как ще ги познае, бе, баща ми? Те, родителите им не могат да ги познаят. И тази е прекарала доста време в залата. Това е някакъв филтър, който те пренася там, къде ти е мястото, като цъкнеш веднъж. Я да видим. Това ми е познато. Това е кръст. Стресна нека се. Нека цъпнем още веднъж. Айде, на Шрек на гости. Томи Джери, Фрая. Чао. Да. Филтър. Да, ако първото беше кръст и след това във Фрая, щеше да бъде топ транзишън. Айде, горе. Какво става тука? Айде, замина врата. О, как ми спокоя. От годините. Hello everybody, I don't know what we have here. But they are saying you go inside here, you come outside here. Look. Brother! Когато сам се удариш. Stop. Аз пипайки някакви неща. Да, виждаме какви неща пипаш ти. Разник. Бил съм аз на два кастинга за две ферми и сега ще издам в случай на кастинга ми 20 човека, които сме там на кастинга. И ни дадаха следната игра. Ако вие сте в джунглата всичките и идват туземци и искат да ви убият и ви казват, че ще ви спасят, но ви трябва да дадете един за жертва. Това беше играта, с която много добре знам психологически какво се опитват да постигнат Иван и Андре и Ник Ников. Сега, станах и казах, избирам най-възрастната жена. Човек, всичките популисти ми разказаха играта. После всички гласуваха за мене. Аз да съм това, който ще умре, защото не мой така, ти си буклук. Ти си такова, знаеш какви думи бяха. 4-5 от половината от тях, знаеш какво казаха? Аз това ми давам себе си за жертва. Да, да, герой. Добре, айде, да. Бе, айде да те пробваме на живо как даш себе си за жертва. Смешен популист, нали няма значение кои са. Някой станали играч от тези, които са. Доста? Доста? Аз това ти казвам. Само той не успя. Време за реванш. Сега Ицито ще познава чалга изпълнители. Отваря очите. Това или е Джена, или Лорена. Едно от двете. Ама не знам. Вижда се Лорена. Не. Чакай, значи е Джена. Това е. Вижда съм, но няма.
Това е Джена. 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 Така. Добре, айде. Следващия. Давай, отваряй. Как му беше името, бе? Това е нас коментата. Да, същия. Това би трябвало вече да го познаеш. Малина. OG. Що би трябвало да познаеш? Не знам, така си мислех. Айде, бе, Ицак. Да, от по-старото. Малина. Да. Браво, бе. Ей, прилича ми, прилича ми на... На, на какво? От тия по-старите. На ретро, да. Ти се кажа, че е стара. Така. Давай. Абсурд. Тук не съм сигурен изобщо. Да. 4-4-2. А, what? А, браво. Чакайте, бе, тя не беше ли с друга коса? Няма шанс, нали? И аз тук не знам. Не знам. Кристиано. Коя е Кристиано? Както и да е. Имаше с... Ами толкова човек не изглеждаше на всяка снимка различно, можех и да позная. Както и да е. Имаше с Джорджано една песен. Айде, грях ли, ако не познаеш. Тези Александрова. Аз съм грешен, значи. Ама чакай, ама по принцип ли е така с руса коса? Да. Изглежда ми позната. Да. Андрея. Бе, как Андрея, бе? Къде? Тези Александрова. А, е, аз не, никога не съм виждал как изглежда. Не знам как изглежда. Просто, а, Тези Александрова. Ужас, срамота, че ги знам. Давай. Това е... Нова. Мадама. Тези са от Алфата, по-младите, ама не мога да се сетя. Йоана! Няма такава чалга изпълнителка. Малка дето е на 16 или къде е? Ивайла. А, Ивайла. Това ли е тя? Да. Е, да. Това е Йоана. Давай! Е! Това е Борис, дали? Добре. Еми не знам. Няма. What the fuck? Това е... Виж го къв е як. Да. Джордан. Да, ма народа, че някаква по-стара снимка намерих. Да. Чакай, what? Икона. Това е последния с повишена трудност. И този няма видео. Кое... Чакайте. Оу, това е... Виждал съм го, ама не мога да се сетя. Виждал съм, но няма. Искаш да запея песента? Да. Качи кукли в Инстаграм. Да, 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 да. А. Еми да, не мога сета. Добре, можеш да кажеш на кой е син? И това не. Христо! На, а, това е на Софи Маринова и синчето, да. Как се казва? Лоренцо Ламос. А, Лоренцо! Лоренцо! Говорен ли си от себе? Другият път трябва да пробваш да му пуснеш песен и да познае на кой изпълнител е. Don't run! Борисе! Мурифа, don't run! What? Мурифа, don't run! Представяш ли си, тръгваш да се качваш колата и да те подгони Камила? Мурифа, тя все още го гони. Don't run! Нещо се забуди миличката. Don't run! В Люлин много яко. Какво става горе, бе? What? Аз бих се качил да проверя какво се случва. Че това ми звучи като все едно се избиват. Не, не чуваш какво ти казват три пъти подред. Нещо ме не жава. Аз съм това! А, извиняй, братле, може ли да повториш? Нещо ме не жава. Абе, брат, не те разбирам, бе. Искаш ли нещо от магазина, бе, майка ти, де? Да, всеки път, когато на мен ми говори, аз съм като... Моля? Ама пак не те разбрах. И накрая, да, добре, и той пич седи и така ме гледа. Е, сигурно се чуди на какво съм казал добре. Защото ме е питал нещо, на което трябва да отговоря с да и не, или... И аз не знам, защото все още не съм разбрал. Тате, айде стига сме играли вече, 2 часа си играем. Айде да мога да накараме майка ти да ни изготви нещо, защото съм много гладен, айде. Къде е майка ти, бе? За? Абе, не я виждам. Беги! Това беше много добро! Как да си съсипеш вечерята? Ух! Та фак! Това можеше да стане Вел като приспит и да му излезе салама. А, някой да не впръдна случайно. Да, направо се... Браво! Замина храната, замина саксията, така не база.
Той пича направо потруши кухнята. Залепи го още по-здраво. Е, не! Какъв е шанса? Оле-ле, рататуй! What? Това трябва да го пробвам с някой, който е заспал. Дали ще проработи? Малко ме съмнява, бе, ама... Бре, моля ми обясни защо кактуса беше поставен до телефона ми. Ами, четох в една книга по фън шуи, че е хубаво кактуса да бъде в дясната страна на стаята и затова реших да го сложа на там до твоето шкафче. Е много хубаво. Познай кое хванах като извън алармата на телефона. Ао, мило, добре ли си? Да, вече съм добре. Попих си кръвта с новите прашки. Добре, моля. Кой е това? 3, 2, 1, 5, 4. Защо това ми изглежда като нещо, което не би трябвало да бъде в TikTok? Само по споделянията и запазванията разбирам хората какво са си помислили и с каква цел са го изпратили на приятелите си. I found my future job. И гаджето, който е в чакалнята. Какво става вътре? Някакъв адаш, мечтаната ми работа. О, не! Някой е написал хепи енд. Ау, този звук! Мале... Най-якото нещо е, когато човек се събуди и не е умрял. Това е най-якото нещо. Вау! И аз се питам същото, как ще се събуди умрял, не знам. Божинка, ти ли си? Ами... Как си изразявам любовта, част едно? Ами, какво правиш ти тука, бе? Я да се разкараш от тука! Бегай, айде, махай се! Абе, бегай от тука, бе, бегай! Разкарай се, разкарай се! Ще викна полиция, така да знаеш! Ще ти ема майката с твоите педераски номера цял вечер, нема се занимавам! Леле, колко е лоша Сабо. Момчетата не били романтични после, нали? Айки! Кажи ми, тати! С майка ти решихме да купуваме вила и всеки трябва да се откаже от нещо. Аз ще се откажа от пиенето, майка ти от цигарите. Ти какво ще направиш? Освен аз не спра детската картина. Не му си ходи на детето. Застани малко така към тортата. Снимка за рожден ден, Америка. Застани малко към тортата. Е, така стои. Е, стига сега прави физиономия, ще го пращам на баба ти, сега жената иска да те види ден. Де така ли е? Е, хубаво, добре, тати, айде, заставам нормално. А, така. Е, вече е друго. И сега, изчакай една снимка да направим. Его. Страк. Готово. Айде вече, като искаш прави физиономия, поне баба ти да се зарадва. И сега в България. Стой, малко натам от човек. Натам. И хубаво де. Оп, оп. Ти идиот ли си, бе? Абе, надясно ти казах мини малко да се виждат и ти и тората да се виждат и бе. Ей... И накрая пак ще стане ужасна снимка. Абе, ти мене на лутни ще ма правиш, бе. Ау! И аз заставай нормално ти казах за снимка, баба ти чака, бе. И такъв се сълзи ся по него. Усмихни се, ти казах, после ще ми ревеш. Ето го. Айде, застани малко така към тортата. Друго си е на балкански рожден ден. Когато я учиш да играе лига и най-накрая разбере болката ти. Абе, майка ви ще е бабе. Ти такъв ще помисли, изчезни. Майка му ще е баба. Умря. Беше толкова толкова. Ея толкова беше. Да, ма толкова. Тя разбра ли болката му? А. Кво казва? Рапунзел! А, чака Рапунцел! Да, да. Искам да се кача да ти видя белото купенце! Айде, мамо, ти сама! Рапунзел! Само да ти видя купенцето, да ти мушна пишенцето, ма! Моля! Утра ли? Добре! Добре! Ай! И някакви случайни минувачи са като...
Тафа, той от водицата ли е избягал? Ами хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!